Админе? Първо Първо. хелпър. Аз го погледна. 10 без 10. Ай, ти има Батхари. Гледай, човек, той бяга назад и го оцели някакъв. Виж го, то Батхара при теб е на стълбите там. А това съм аз около го оцелих. Бам, бам. Той пач бе. То кръвта не... Да. О. Не е пач. Ама не мога хедшотна. Убил. Той е само леко. О, хедшот на един. Откъде бе? Да, защото релогна. На дъмото. Остава Батхари, това съм аз. То с първото хедшотни. А, не. Пак сега. Как му би то... Имаш ли айма? Да. Скай го. Кристиан ще каже, ако те спецът. И как казва, кой е човек? Ти утре си бях склел папка, не ям. Аз имам. Дигитал. Дигитал. Имам спекни ме, виж, гледай това бе. Леле. Да, въздуха ма хедшот на някакъв. Честитка.